Ау! Ау! Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в следващият епизод от Пака? Нямам никаква идея как да му казвам, но добре дошли в нашият моднат сурвор на Пакта. И следвам тук долу, за да си напълня това нещо със слава. Къде ми е кофата? Ко стане? Остава, това пълня ли се още? Аре. Исках да напълня слава, тъй като лавата ми е нужна, за да смелтвам разни неща и това се напълни. Така че си го взимаме обратно. Ой. И имам да ви показвам доста неща. Едно от тия неща е инструментите. Ето тия два инструмента, които направих. Общо за около 8 часа, което е доста тъжно, защото със сигурност се правят за... това ще е... Със сигурност се правят за доста по-малко време, но с поетите възможности и 8 часа е малко. Това е чук, който копае 3x3. Ето така. И е доста як. Не, всъщност не е от най-яките чукове, но върши работа. И на него има диамант. Има слайм, който му добавя повече durability. Диаманта го прави да има повече durability. Има haste, нали, който го кара да копае по-бързо. Auto repair е това зеленото моса, което го поправя автоматично. И то това е. Ето на статистиката има 1400 durability, което е горе-долу като една диамантена обикновена кирка. И то другото е без значение. Майнинг спида му е 10.2. А това е киричок, който е не най-добрия, който може да се направи, но е един от най-добрите, който може да се направи, поне за в момента. И тук имам кръсталаци, които ми дават различни ръди, които също са доста яки, само че не са порасли повечето. И тия ръди могат да се ползват за... О, Харден Сачел. Инвар Ор. Това не го знаех. От тия руди, доколкото знам, може да се правят, да, ингъти. Ето, 9 такива правят един ингът, който си е далавера, защото обирате си хращата и имате руди, без да се потите, кой знае колко много. Но трябва да растат в тъмна стаичка, което е недостатъка. Но, какво му пука? Така, също, тук има доста неща, които не сте виждали. Трябва да си оставя товато. Това ми е смелтарито. Голямата печка, която ми пече рудите и трябва да я напълним с лава, за да може да пече. Тук имам много руди. Ох, това май няма да стигне. Това няма да стигне. Фак. Имам много руди, които трябва да изпразна. Ало, майт, имам 9 ингата. Но днес ми се иска да направим... Къде ми е това, бе? Ой, къде ми е раницата? Ай. Днес ми се иска да направим оръжие. Защото нямам оръжие, имам само инструменти. Което не е много хубаво. Къде ми е раницата, бе? Май е тука. Да, това е Golden Bug, който е супер як. Аре, R. Така. Golden Bug е входинг, който се прави по този начин. Чест, злато, един диамант, златен блок и малко вълна. И става ето това нещо, което има инвентар, колкото един двоен чест и може да го напълните с сумата му и неща. И също така, Miner's Bug-а, който пак държи супер много неща и тук отиват всички руди, когато купаете, и е супер полезен. И имам супер много неща и нямам идея как ще ги складирам и къде ще ги складирам. Това нямам идея какво е. Го слагаме тук. Редстони, сакеро, ти овце са досадни. Тин, орберита, злато,
А тук има още храсти, които не съм посял. Ще ги оставим за сега тук. Тук имам още работи, майко мила. Имам доста диаманти. Не знаех, че има толкова диаманти. Golden Bug of Holding доста лесно се прави, доста полезен. Буквално се носите един двоен чест със себе си. И е супер полезно, особено за такъв мод пак, където има супер много руди и супер много айтами, които ви пърменят инвентара още по-бързо. А, не тука. Така. Добре, да спим. А, и тук имам такива храстчета, които дадат XP. Които мисля, че има начин да се автоматизират, но все още не съм толкова умен, за да го направя. И сега ще направим един Nether портал. Имам ли обсидиан? Да. Обсидиан. Ще го направя някъде по-далеч, да не ми не дува главата. Окей, не исках така, но и така става. Така. И ще отидем в Недъра, защото в Недъра има руди, които ще ми трябват и ще бъдат полезни точно за инструменти и за, и за оръжие, което искам да направя. Тъй, че ще вземем едно от тези. Ще направим едно штоинг-штоинг. Но преди това искам да си направя някаква броня, защото не ми се ходи в Недъра. Той Недър в този мод пак не е въобще Недъра, както е обикновения в ванила световете. Този е доста, доста погаден. И шанса да умре е доста голям. Така че ще си изпразна инвентара по-качествено. Ще си направя някаква броня. И ще се видим в Недъра. Време е за Недъра! Дано не умра. Дано не умра. Сигурно ще умра, но дано не умра. Добре. Мисля, че... Добре, направих едно от тези. За да ми е по-лесно. Това са пчели, доколкото знам. И пчелите в Недъра не са никак готини. Трябва ми кварц. Също така тази кирка, не казах, че има форчен, лък. Означава Fortune. Което е хубаво, обаче ми трябва супер много лапис. В момента имам 264 от 400 Fortune. Което пак е някакъв Fortune. От време на време ми дава по няколко, по повече руди. Но, нали, може по-добре, обаче ми трябва супер много лапис. И ще копам с това и с това. Всъщност ще направим така. Да не хабя durability на нея. Кварцът. Къде ми е кварцът? Май отива тук. Да, кварцът отива тук. Добре, това ще е по-яко. Кварцът ми трябва за sharpness на, на нещото, което ще направя. Все още не знам какво е. Мисля си за... Не знам точно. Има Battle Axe, което изглежда яко. Има и обикновен меч, който... Нали, може да се направи необикновен, да е малко по-готин. Има кливър, има всякакви оръжия. Вече по избор на клиента. Също не съм решил точно какво. Също така трябва да се направи една лопата. По-готина от това. Но нека първо посъберем малко кварци и не умираме. Като за начало това е... Уау, какви... Какво натиснах? Hello? Уау. Събрам малко кварц за sharpness. И след това ще мислим... А, това нещо! Някои от вас ще питат какво е това. Това е... Dev... No... Dev... Now... Което... Като го крафнете... Не знам дали има рецепта. А, да, ето, краства се от кобълстон и една ябълка и се получава това нещо. Което като го изберете и шифти десен бутон и... В момента съм сложил кобълстон, ако сложа, примерно, недър рак. Единственият недър рак, който ще взема... Ой, какво е това? Essence... Ора.
есансор. Това изглежда някакво важно. Единствена недра, кой ще взема е ето този. А, кобалт! Ое! Йес! Добре. Е, той, който сега ще изкопам и като стане един цял стак, повече недър рък няма да взема. А, защото девнала не ми позволява. Ето вече са 64. И този недър рък, ако го взема, той просто се изпарява. Което е много яко, защото не ми пълни инвентара с излишни кобалстон неща или каквото и друго да сложите в него. Тук намерих кобалт. Кобалт, който... мисля, че... Ако не, най-добрата, една от най-добрите руди, с които може да си направите инструменти или оръжия, и мисля него да го ползвам за точно за това. Единственият проблем е, че като цъкнете Shift и малко се прибивате като куче, но няма значение. Сега, ще експорна малко недъра. И там има нещо светещо. Какво си ти е? Ще експорна малко недъра. И ще направя един скриншот, за да не си забравя координатките. Окей, окей, това е грамаден паяк, окей, давам довиждане. Голям, гнусен, гнозен, грозен паяк, довиждане. Какво бе? А! Мръдни ако обичаш, мръдни. Добре, ще се видим след мъничко. Да, игра не е реална. Ха, не, честно. Не може. Всичко, което е в този недър, да иска да те убие, да те изеде, да те изкорми. Кво бе, кво бе, кво бе, кво бе? Ау! Холи! Ето за това говоря, всичко е... Ох, тия се убиват на тъпите, тако... Разкарай се от мене, бе, нещастник! Ако удара пигмените, съм до тука. Стига, бе, откъде се раждате, бе? Аре бе, умри. Мразя те, умри! Откъде бе? Пигмена? Добре, не обръщате внимание на 500-те waypointа, където съм умрял. Това е просто мираж. Тия са просто досадни. Умрете и спрете да се спаунвате. Не знам откъде се спамват, ама искам да си взема тъпите неща. Я се махам от тука! Фауч! А. Ау! Ау! Ааа! Аре бе! Искам да си хода! Как? Как са? Как бе? Как? Не ме би! Отчавам! Некви! Странни тикове. Добре, сега. One chance, one opportunity. Аре бе, да ти се не види. Аре бе, така. One chance, one opportunity. Let's go. А така, а така. Оп, оп. Ау, ау! Ай! Yes. Така. Окей. Хей! Тихо! Пво? What? Baby, it's car. Кво? Аз не съм умрал, бе. Жив съм. Жив съм, нали? Hello? Изглеждам жив. Чувствам се жив. Оф, не падай долу, бе. Моля ти се, не падай долу. Всичко падна долу. Добре, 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 добре. Това ако... Не възразявате, искам да си го взема! Ау! Мори, бе, нещастник! Прилеп! Кво е това? Не ме би! Вклъв, не да има прилеп! Ауч! Спрей! Те! Да ме налагат тебе! Ах! Не! Бик ми стаки! А, това е това. Пис, дай ми от вас! Това що не се чупи, трите да се чупат. Взех ли си всички топти? Добре, имам 11 купалта, там видях още един, взимам го. И повече никога няма да се върна в тази
проклета адска забрана от господ дупка. Узната като шибания недър. Е, това само да си взема. Е? И get to the fucking chapa. Хами стъзни живота. Един път, два пъти. Ей, там имам два кобалта. Три пъти, четири пъти. Абе, това са тия само, които забравих да изтрия. Другите, които изтрих, няма да говорим за тях. Никога не влизайте в недъра. Недъра е лошо. Недъра не ви обича и вие не обичате недъра. Ла притати. Ела притати. Добре. Нарочно го направих. Сега, ако не се лъжа... Това нещо трябва да го изпразна първо. Ако не се лъжа, трябва да вземем кобалта. Сулфур. Това откъде се взима? Не знам, имам две. Вземем кобалт, имам 15 кобалт. И да го разтопим в това смелтери. Обаче ми се иска първо май да изпразна всичко, което има вътре. Да не взема да стана някой фал. Имам някакъв алуминиум, бронз. Направо ще изпразна всичко и тогава. Ето го плана. Ще направим баталакс. За да направим баталакс ни трябва Брод Акс Хед, два броя, трябва ни тъв род, което е дръжката, един брой, и ни трябва Уден Тъв Байдинг, което е също един брой, кой спами. И сега, трябва да я направим тия кастове за самите инструменти, за да може да ги излеем след това от самото нещо, което ни трябва. И това, което ще ни трябва са... Ще ползваме Paper Rod. Я да видим 30 durability. Не. Ще ползваме Cobalt, който дава 1,5 сърца и има доста durability. И ще ползваме или Steel Pig Iron, също е готино. Между другото, аз може да мога да го направя. Я чакайте малко. Емералди. Някъде трябва да има емералди. Няма емералди. Ако имах емералди, можеше да направим това Pig Iron, който е доста баткенски. Който е сплав, нали? Доста баткенска. Сплав. Обаче нямам Iron. Кофти. Добре, както да. Значи, дръжката ще направим от обсидиан. Прете с памет. Ще направим от обсидиан. Така. Главата, също с двете глави, ще ги направя от кобалт. Ще ни трябва два броя такива. И това мисля да го направя от алумайт. Не алуминиум, алумайт. Така, още едно тия моля. Добре. 800 durability. Reinforce 3, което го прави много яко. AKM 100 durability. Две такива. И това ще бъде от алумайт. Штанг. Тей, мисля, че така е най-добре, тъй като мога да направя ето това. Ето това, манулин, което е с най-ново durability, обаче ми трябва ето тая ор, той е ардайт, който е в недъра, който аз не съм намерил, за да мога да ги сложа кобалта и ардайта в това и да стане тази сплав, но аз нямам също така. Такава, такова. Тъй, че ще бъде от такова. Перфектно обяснение. И имаме баталакс. Кобалт баталакс. Който има 4724 durability. Има 4 атака. 4 сърца атака. И има 3 модифайера. Което е хубаво. Уоу. Speed, Hunger, Strength. What? Oh!
това се предполага. Окей, окей, добре, това се предполага, че трябва да се чепа повече дървета наведнъж. Май само 3 на 3 обаче. Не съм точно сигурен. Сега. Време е да му сложа някакви по-яки неща. Примерно мос ще му сложа. За да мога да се поправя. Така остават ни два модифайера. Мос. Може би малко редстоун и останалото ще бъде едно такова. Има ли достатъчно злато, бе? Ако има достатъчно злато, мога да му добавя модифайерс. Допълнителни модифайери. Май нямам злато. Някой вижда ли злато? Така. Голд. Само 2 голд. Добре, 2 голд ще стане на 4. И това е 6. Няма да стане. Трябва да 9. Фак! Добре. Но вече имаме Battle Axe, който ми дава Speed, Strength и Hunger за някакво определено време. И се чепа повече дървета, което също е доста полезно. В момента прави 4 сърца демидж, искам да го пробвам. 4 сърца демидж, това означава, че на 3 пъти би трябвало да... Остана ден, те спят. На 3 пъти би трябвало да трепе мобовете. Повечето мобове, де. Добре, е да видим, овца. Овцата е... 4 сърца. Победаля! Рао мътън. Рао мътън. 3 вида мътън ми даде та овца. Да, малко модовете се попреплитат. Пиу! Не знам това колко пъти мога правя. Пиу! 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 Явно доста. Тей, сега. Ще ми трябват малко... Всъщност, я чакайте да видим хращчетата. Хращчетата може да ни свършат работа. Чакайте. Ето, за това си държите хращчета. В мазето. Не, това е още едно. Ей. What? О? Чакай, бе. Юзич. Моля! Ти сериозно ли? Това го печеш, да, едно ингът. Може да се спече в това. Добре, я да го печем да видим колко ще ми даде. Може да ми стигнат. Не, това не трябваше. Тук имаме 4. Добре, ще събера ресурси и след това ще го донаправим този чок. Имам айран. Имам злато. И ако вземем това злато и дойдем тук и вземем брадвата и я сложим тук, един златен блок и един диамант, добавя още един модифайер. Защото сега е модифайер с ремейнинг 2, сега са 3. Така. Сега. Следващото нещо, което трябва да направим, е да вземем това всичкия кварц, който изкопах, да го направим на блокченца. И тия блокченца... О! Аз съм забрал как се играе тази игра, бе. Беше... Окей. Never mind. Така, правим го на блокченца. И тея блокченца... Това мога ли да го правя? Добре, малко не трябваше така всичкото. Ще ги сложим за шарпнес на това чудо. Нека видим сега. Атак 4 сърца и половина. Майнинг спид 14. Модифайер с ремейнинг 2. Значи... добре. Сващам. Така, 52, 60... Така... 72. Сега, става атак демидж 6 сърца, ако го направим до край. И ще го направим до край.
Не оставя още един модифайер. Още един модифайер, който мисля да запазя. Или да го запазя ли, да не го ли запазвам. Така. Следващото е, ще бъде 7 сърца. Демидж. 7,5 сърца демидж. Което е доста добре, обаче е чуда какво друго да му сложа. Има Reinforce, Auto Repair и Sharpness, тоя Battle Axe. Чуда се дали ако му сложа малко Redstone и няма да копае по-бързо, да копае, да сече по-бързо дървета. Я да го пробваме. Той сече бързо. Не знам дали има смисъл да губя един модифайер за Redstone и мисля, че няма смисъл, затова просто ще го наблъскам с всяко кварц да стане някакъв брутално изродски Battle Axe да прави яко демидж и да сме щастливи. Следващото е 9 сърца, обаче нямам повече модифайери. Но, ако отворим тая вълшебна кутийка, кутийка книжка, и така. Addition of modifier, с това го направихме диаманти Godblock. Not Shablock и Godblock. Нямам толкова злато, бе. Нямам толкова злато, хич даже. Добре, ако се наложи, може да му сложим още Sharpness. Само че ще трябва една Not Shablock, която за сега нямам. Но само за сега. Но и за в момента, ако задържим, в момента прави... Чакайте. Да, в момента прави 9 сърца демидж. 9 сърца демидж. Един човек има 2, 4, 6... Един човек има 10 сърца демидж. Тоест с това нещо можете да почти ваншотнете човек. Нали, ако няма броня. Също, не трябва да се забравя, че има и стренгт. Нали, не е Strength 2, но е само Strength. Но... си е Strength. И с Strength и 9 сърца Damage, той е Battle Axe е доста, доста зверски. Бай-бай. Не видях това колко сърца е. Но... Може би ще чекам стане вечер да го тестваме, да видим на какво е способен Battle Axe, защото тия овце... Ме. Има и нокбак между другото. Дава ми спид и това е просто брутално. И също така може да се използва за сечене на дървета, което е още по-яко. Няма смисъл да си правя отделна братва за дървета. Така че ще изчакам да стане вечер. Виждаме жертви на хоризонта. Така, нека пробваме първо One Tap. Като ги критикълвам, като ги бия с критикъл, ги ланшотвам дори без стрент. Обаче като не ги бия с критикъл, стават на едно сърце, което точно така трябва да става. За сега, да видим стрент. О, на половинка остават. Да. Явно ще трябва да направя още един модифайер и да го сложа още. Още малко кварц, за да стане поне 10 сърца демидж на един хит. И тогава ще бъде наистина брутално, но и сега е доста добре. Сега ланшотва почти всички мобове. Само че не мога да намеря мобове. Ако ги ударя с критикъл, де? Иначе го стана сърце или сърце и половина, в половинка. Бай-бай! С критикъл е ланшот всичко. Което е много яко. Добре, вече имам кирчок, имам оръжие, имам хубав чук, сега ми остава една лопата да си направя малко по-хубава, но това не е толкова интересно, тъй че ще го направя извън кадър. За следващия път вече ще е готово. Ой-ой-ой. Аре, бе, няма ли някой кандидат да умре? Човек, който да умира. Не човек, извънземно. Оп, чудовище. Изверг. Аре, нещо де. Когато ти трябва, никъде ги няма. Не дай да спиш.
Не. Спи. Призи, че ще спи. Ще ни развали забавата. О, Ендермен. Перфектният тест, я да видим. Аре, тръпка. Виж го, бе. What? Не мога го удара. What? Ха. А, убих го. Е, тока. Два хита за Ендермен. Което е много добре. Уй! Но, това ще е за днес. От Le Pact, Le Server, Le Mot. Това мозък тук от колко време стои и все още нищо не стана с него. Тъй, че е време да си ходи. Надявам се, епизод ви е харесал. Ще се видим. Следващия. И... Дождане!